Do you feel the vibes? Здравейте хора! Аз съм Newfit. Какво значи ще не го почва по правилния, нали? Добре де. Ние сме двамата човека от Newfit и снимаме едно survival SMP. Не SMP. Едно survival, че двамата на телефон. На Android. И нека започваме. Нещо ми бъга. Нека това прасе умре. И ни даде много храна, което го ми харесва. Нека бе ми. Аре, умре. Аре. Той прасен ще умре. Тихо е. Би трябвало да се чуеш добре, я кажи пак нещо. Не, добре, не се чуеш. Брат, кажи! Тя каза добре, не е ли видя? Че спира да пише. Провалят ми клипа хора гаджета на батко ми. Не са хилече. Тук в момента е брат ми. Другия човек от канала. Той е моят мат. Съд за Newfit. 100 000 абоната да има скоро дано. Да. Някой друг век. Ти пак някой друг век ще събери 100. Матки, ти побили ти това. Няма спомня, тъй той само победи прави. Щом не си го бил? Би трябва да го биш. Къде? Гошко експло ми на 3 лева. Гошко, намерих овци и шугър. Ами аз с Лъмбърджак какво ще го правя? Гошко, аз ще отида да взема шугър и овце за легла. А ти до тогава скопа и направи каменни инструменти. Така хора. Гого, Въртата пекло. нищо. Ще убиваме ли овците? Не. Защо няма? Абе, Гошко, що няма ги убиваме? Ало? Сънуваме ли се? Май да. Той вече почта да ми пише. Така. Бу! И крави открих. Супер моторби. Мотор. Един мотор. Subscribe for мотор бим. Да знаете, ако ви трябва масло за мотор, викачи. Ей, моторче! Разкажете как се паля по селски. И го бийте един в главата. И го бийте. Така ли не знае? Брат, сега тук събрах бавното хвърля нещо. Ей, още една овца открих. Аз по-скоро да направя чест да знам рамките, отколкото държа на наподки. Така. Идвам. Имам само 2 вълна. Имам само 2 вълна. Уи! О, не успя да скоча. Не си избягал. Бях преминал на пътешествие. Мамо! От тук тъжда, бе. Не дей бягай. Паника! Що няма монстър, бе? Как няма монстъри, бе? Да си го включил на безъм. Сега ще чека. Къде си, бе? До тебе съм, бе. Ето. Господи, аз. Познам си на всичко, е. Кинът си изглежда на Байван. Какво ти харесваш да скина ми? Кохлата. Байван, кохлата познаш. Как ти дам опатка? Дай ми опачата. Не, между другото се оставя за мен. Аре, бе. Кое? Дай ми лопача.
Той не е лопата. А какво е? Ето ударя с лопатата в глата. 8 арена, бейбе. Няма лопата. Где ми е лопатата е? Ая. Дай да почнем да печем Почва храна, да качиш 9 арена, бе. че моето стана гладно. Ще качиш 9-та когато... Ще взема честа. Брат, сега... Да избягай, Гого. 8 арена качваме се. Ихи, кога си избягал там, чакай ма. Когато стигнеш 9-та, кой ще ръща? Дай да влизаме долу, защото тук идват животни. Такова животни. Брат, няма как толкова бързо да вниеш в мама Ти да знаеш колко сега съм на 2276 купи. Ихи, то почти арена дете. Не, то още няма арена от това. Знам, аз се базикам. Го почвам да капам надолу. Ела, виж. Птелската бе. Ай, една игра загубих вече. Бошко, ти си толкова... Не мога качиш на 10 арена, бе. Не мога качиш 10 арена, бас пича. Го, как седна е? Ти брат стиш на 9 арена от 2 месеца, бе. Казаха, че... Знаеш колко каза румбата? Каза, че най-трудно му е да вдигне 50-та. Брат, ти 2 месеца си на 9-та, бе. Ами ти колко е? Ами ти не спираш да... Не, ти не спа. Колко? Нищо не ти разбра. То че караш победо. Дай храна. Ням. Пак и за Legendary карта ти лъква. Не, за лъка. Гошко точно днеска каза, че няма цикъл. Какво направите ли то е? Научи се. Не съм си научил, бе, уча. Ай, добре, не ли чуйка. Гого, къде си, бе? Никой нищо не ти кава. Гошко, къде отиди, бе? Аз съм до фурната. И искаш ли да купим една къща на сутринта, да пуснеш на фурната и когато и на бързан кадър да я построиш. Ти как виждаш тези цигани? Аз даже нищо не виждам. Включи подкаст. А? Няма влечи си с Мале, 8 минути снимаме. Спирам на пауза, хора, докато се върнем. Така, хора, сега ще направя един бърз спидбилд. Скоро ще направим един бърз спидбилд и ще се върнем след малко.